И здравейте хора, аз съм Дафар Геймер и днес снимам на играта Speed Cat Spectrum. Изтеглих се току-що и изгледах само трейлера. Сега ще разберем за какво става на въпрос. И на play. Добре, старт гейм. Ето това е играта. С тази котка. Клипът не бих искал да бъде много дълъг, защото още при стартирането на играта ще ви спиши да не се стои твърди. Добре, така както де. Пише да не се стои твърде дълго на играта, защото може да се повлияе на зрението и да се увреди. Ние сме котка. Ние сме нянкет. Добре. Сега е малко дразнеща. Може да снимаме на други игри. Също така. Да не забравя да ви кажа. Нали, защото не мога да игра никоя игра, трябва винаги да умирам в началото. Играта всъщност е безкрайна и трябва да се публикуват точките, т.е. крайния резултат. И така се определи кой е най-добър в тази игра. Бре, пуснах ми го. Аз сме доста зле в играта. Бягаме на зигзаг. Не, няма. Леля. Изглежда играе добре. Добре. Това изобщо не беше... хубава смърт. Не бих искал да съм на мястото на котката. Играта е много лека. Мисля, че 5,2 мегабайта. Просто се теглите и... отварят exe файла, който е инсталиран. Това е играта. И аз се очудих, като я изтеглих. Защо не отидах наляво? Не очаквах, че няма да ме лаги.
Да не забравяйте да се абонирате, ако искате още клипчета на различни игри. Както и ремиксове. Трябва да скоча и една стотна по-късно. Може да снимаме на хорор игри, но едва ли. Скок! Да. Добре, изглежда, че все повече и повече задобряваме. Ах, защо не скочах? Ей! Хей! Ох! Бомба. Йей. Пауърбове. Тако що се сегрих игра, така че отново казвам, че не знам какво се прави в нея, освен да се играе по този начин. Слоудаун. О, кеш. Ей. Леле, доста сдобряхме. Мисля, след като превърша тази игра да приключвам с клипа. И се надявам да не я приключа скоро. Охо! Добре, музиката ми стана леко бъгната така. Добре, оправи се. Добре, за жал се тървах на това. Скок. Пак скок. Ляв шифт. Събрахме 3 монетки. Оп. Леле. И това беше голям фейл. Така, както и да е, мисля да изигра още една игра. След това приключвам клипа. Сме паркур прота. Slow down. Да минем отново, защото съм левичар. Фрикоин, ей! Добре, ударих се в ръба. Така, както и да е. И това беше SpeedCat Spectrum. Линкът мисля да бъде в описанието, ако успея да го намеря. Аз бях TheFarGamer. Харесайте клипа, абонирайте се и коментирайте. И отново да кажа, аз бях TheFarGamer и чао!